Евелин Банев Брендо вече е в затвора и излежава 6-годишната си присъда за пране на пари, постановена още през 2018 година у нас. Банев се е предал рано тази сутрин в затвора в София. Той е издирван от 2018 година с червена бюлетина на Интерпол. Брендо има 3 присъди, освен тази у нас. Той е осъден още в Румъния на 10 години и в Италия за 20 години затвор за трафик на кокаин. Брендо стана известен с прозвището Кокаинов крал. Как и защо се е предал? Сега ще разберем от Иво Никодимов. Иво, добър ден! Добър ден! Евелин Банев Брендо се е предал тази сутрин в 7.30, заедно с адвокати, пристигнал тук пред Централния Софийски затвор. Представил е своята лична карта, която обаче е била с изтекла валидност. Охраната на затвора го е предала на органите на МВР, които всъщност са установили, че неговата самоличност наистина съвпада с тази на Евелин Банев Брендо. И след като са му направили необходимите прегледи, е върнат тук в затвора, където вече е започнал да излежава, както и ти каза, 6-годишната си присъда у нас за пране на пари. В МВР обаче върви проверка и разследване как Евелин Банев Брендо се е прибрал в България. Знаете, той последно беше в Украина, беше задържан там и тръгна дело за него, поискането на България за неговата екстрадиция, но това дело беше прекратено, защото стана ясно, че Брендо е придобил украинско гражданство. Дали Брендо е влязъл в България с фалшиви документи, дали е влязъл през зелена граница или по някакъв друг начин, предстои да се разбере, като от МВР ни уверяват, че в момента, в който станат ясни резултатите от проверката, която правят, разбира се, ще кажат по какъв начин той е успял да влезе в България. Иначе, интересният въпрос е, защо точно сега Брендо решава да се предаде и да излежи присъдите си в България, присъди, за които той наистина вече повече от 5 години е издирван. Помните, че в края на миналата година ирландските власти задържаха българския кораб Верила с над 300 кг кокаин на борда. На няколко други места, включително и по българските граници, бяха задържани други големи количества кокаин. Според данни, оперативна информация от различни служби, възможно е тези пратки да са свързани с Брендо, именно той, знаете, неговия специалитет е трафикът на кокаин, затова са и неговите присъди от Италия и Румъния. Дали тези задържани пратки кокаин не стоят в основата на това Брендо да избере някое по-сигурно място, за да съхрани живота си? Чуйте какво още казаха от полицията по този въпрос. Доколкото има няколко провалени доставки на големи количества кокаин, включително през България, задържани на нашите граници, имате ли данни неговия живот навън да е опасен и това да е една от причините, поради които той смята, че ще оцелее, но само ако е в затвора? Не го изключваме и това като хипотез, нали? Вие знаете, че в местата за лишаване от свобода е едно добро място някой да се укрие, така че да не бъде достигнат до да достигнат от враговете, с които той има някакви неуредени взаимоотношения, така че това е твърде вероятно. Но към настоящия момент не можем да кажем, че това е причината. Иво, Брендо има също присъди в Румъния и в Италия. Те как ще бъдат излежани? Брендо вече 2 пъти подава молба да излежи тези присъди в България и да му бъде определено едно общо наказание. Молбата 2 пъти подава до Софийския градски съд, но Софийския градски съд не се произнася по нея, тъй като изискването е той да бъде на територията на страна членка на Европейския съюз, за да може да се гледа такова дело. А към момента, в който той подава тези молби, той се намира в Украина и няма основание делото да се гледа. Така че ако Брендо сега подаде молба, ще трябва Софийския градски съд да разгледа тази молба и евентуално да определи едно общо наказание, което той да излежи. Според правилата на българското законодателство, това следва да бъде 20 години затвор, колкото е най-тежката от трите присъди, но има и други условности, така че това ще разберем евентуално след като съдът се произнесе. Благодарим ти, Иво Никодимов, по водещата новина на днешния ден.